Възможности за по-гъвкаво и активно взаимодействие обсъждаха днес кметове на общини в Русенска област с народни представители. Пламен Стоилов призна, че допълнителните отговорности на местната власт, като връчването на призовки, контрола на строежите и енергийната ефективност на сградите, пречат на справянето с по-актуални проблеми. Такива са, например, безстопанствените кучета и подготовката за зимния период, където средствата не стигат. Плащането от страна на държавата към общините просто върви по едни цени, които не са актуализирани. Ние ежегодно получаваме едни средства, които по абсолютно никакъв начин, особено при тежка зима, не могат да покрият разходите на общините. И ако за една голяма община това може да се случи и тя да компенсира, за малките е трудно. Националното сдружение на общините в Република България апелира за увеличаване размера на изравнителната субсидия и за промени в закона за обществените поръчки относно сроковете на жалбите. Те забавят приключването на вече спечелени проекти и реално застрашават усвояването на средствата от еврофондовете. От организацията искат също промени в законите за публичните финанси и за управлението на отпадъците. Депутатите от своя страна призоваха за своевременни предложения и единни становища от страна на Сдружението на общините, за да се гарантират по-добро взаимодействие и гласност.